Здравейте на всички приятели! От името на Асен и Златка каним всички роднини, приятели и познати на тяхното славено тържество, на тяхните деца на Валентин и Ваня, ще комуват Илия и Гинка и тяхната скъпоценна малка принцеса Златка. Тържеството ще се състои на 23 август 2026 година в ресторант Керван Сарай, Пловдив. За вашето добро настроение се погрижи оркестър Стефчо Бенд. Заповядайте всички да се веселим заедно. Llama